Как да стана по-добър към себе си само за 10 дни? Отговорът е с една проста методика. Тя се състои от 8 лесно усвоими и лесно изпълними упражнения. Ние в Wellness Club Bioness отделяме изключително внимание на тренировката не само на тялото, но и на тренировката на духа и нашия интелект. Мисловната нагласа е старта към всяко наше правилно действие, защото нашите мисли се материализират. Умението ни да управляваме нашите мисли, да управляваме нашите емоции, ни дава възможност ние да бъдем устойчиви на отрицателните външни влияния, да отработваме негативите, които се стоварват ежедневно върху нас, да управляваме стреса. Всички знаем, че стресът е в основата на отключването на редица тежки здравословни състояния. Затова ви съветвам